Мечтаете ли за идеалната любов? Съвършената романтична връзка. Любовта, която ще връхлети в живота ви и ще ви накара отново да намерите смисъл в него. Любовта, която ще ви разтърси, ще ви промени, ще ви направи различни. Сега е момента аз да ви разтърся и да ви кажа, че такава любов не съществува. Такава любов има само по филмите. Такава любов, която започва толкова страстно, толкова изведнъж и е толкова изпълнена с емоции. Такава любов всъщност много често е илюзорна. Такава любов ни кара да живеем в окови. Започва бурно, страстно, изведнъж. И в един момент всъщност се превръща за затвор за нас. Такава любов много често е с хора, които са токсични, нездравословни, контролиращи или са зависими. Такива отношения много често се превръщат в окови. Такива отношения много често превръщат нас самите в затворници. Затова всъщност е много важно да разпознаваме хората, с които влизаме във връзка. Още от самото начало. Защото, скъпи хора, когато една връзка започне толкова страстно и още от първата седмица сме лудо влюбени, искаме да живеем с този човек, представяме си живота с този човек, това е първият ви сигнал, че това не е човека, с когото трябва да живеете. Това не е вашата любов. Ако вие поне веднъж през живота си сте преживявали също такава любов, страдали сте неоправдано за някого, били сте в токсични отношения, били сте наранявани, били сте ревнувани неоправдано, то тогава този епизод е за вас. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да следвате нашите епизоди. Ако и вашата връзка е започнала много бурно, много страстно и изведнъж, ако чувствате, че искате да живеете с вашия партньор още на първата седмица, ако го чувствате като човека на живота си, искате да прекарате цялото си съществуване с този човек, тук е момента да ви кажа, че този човек не е за вас. Това е първия ред флаг в отношенията ви. Какво е любовта? Какво се изразява тя? Кога можем да кажем, че сме обичани? Кога ние обичаме? Любовта всъщност е енергията в отношенията между двама души. Когато тази енергия протича балансирано, в отношенията между двамата човека няма блокажи, няма чести конфликти, няма контрол, няма ревност, няма токсичност. Има баланс, хармония и здравословни отношения. Сега ще ме попитате откъде биха могли да дойдат тези блокажи. Какво са всъщност тези блокажи? В повечето отношения има блокажи. И тези блокажи идват от нашите травми. Травми, формирани в детството. Има няколко типа хора, когато влизаме във връзки. Сега ще ви издам кои са те и как може да ги разпознаваме на време. Когато ние имаме травма от детството или травма сформирана на по-късна възраст, ние сме склонни да слагаме маски. Маски в отношенията с нашите партньори, маски в отношенията с нашите приятели или маски в отношенията с най-близките хора, родителите ни. Много често тази маска идва под формата на конкретен тип поведенчески модели. Скрити механизми, които ни управляват. Доста често несъзнателно. Някои типове поведения, които може да разпознаваме, са такива на самодостатъчния човек. Това е човека, който винаги ще ви твърди, че е перфектно сам. Той няма нужда от вас, той се чувства добре сам и предпочита да се изолира. Такива хора много често са екстровертни, но дълбоко в себе си те нямат нужда от компанията ви. Те дълбоко в себе си са твърде затворени. Друг тип човек, който може да срещнете и да попаднете връзка с него, е контролиращия. Това много често е човек, който може да проявява неоправдана ревност. Той изначало няма доверие в света. Вероятно в неговите ранни години той е претърпял травма от предателство. Вероятно е бил предаден, излъгал или по някакъв начин манипулиран от родителя от противоположния пол. Такъв човек много често може да проявява недоверие, но истината е, че той няма да проявява недоверие към вас. Той изначало няма доверие в света, в себе си. Затова и в такива отношения вие ще се чувствате все едно сте в затвор. Ще се чувствате все едно имате окови. Такива отношения обикновено започват бурно, страстно и свършват също толкова бързо, колкото са започнали. Такъв човек може да ви накара да се чувствате буквално, че не ви дава да дишате. Такъв човек може да ви накара да ви спре дъха. Следващия тип човек, който ще обсъдим, е този, който е отбягващ. Един отбягващ партньор ще носи маска и ще ви казва, че той всъщност няма нужда от вас. Това е много сходен тип на самодостатъчния. Тук обаче се крие не толкова ниска самооценка, колкото страх от обвързване. Такъв човек, вероятно, в своето детство доста често е бил отхвърлян. Такъв човек, вероятно, по някакъв начин е бил неглижиран от своите родители, бил е пренебрегван. И затова той в настоящето ще отказва да бъде във връзка.
На съзнателно ниво той ще ви дава логични на пръв поглед обяснения за това, че примерно в момента има по-важни цели в живота, като това да се развива в работата или в момента просто не му е дошло времето за връзка. Истината обаче е, че този човек не е готов на подсъзнателно ниво да влезе във връзка с вас. И в резултат на което ще носи маската на отбягващия тип. Следващ тип, който ще обсъдим, е този на зависимия. Това са хора, които в своето детство не са получавали любов. Те вероятно са били изоставяни. На подсъзнателно ниво те имат страх от самота, имат страх от това да бъдат сами, да останат сами със себе си, да се изолират, дори когато душата и тялото им имат нужда от това. В детството им вероятно е липсвала любов. Такива хора често влизат в живота ни и се привързват към нас толкова лесно, мигновено. Те се вкопчват в нас, сякаш ние сме последната им глътка въздух, сякаш ние сме техния живот. Истината обаче е, че тези хора търсят в нас техния липсващ родител в тяхното детство. Такива хора много често ще ни накарат да се чувстваме като единствени и желани в техния живот. Но дълбоко в себе си те нямат нужда от нас, а от техния липсващ родител в тяхното действие. Петият тип поведение, което много често може да срещнем във връзка, е това на мазохистичния човек. Това е самосаботьора. Това са хора, които на подсъзнателно ниво носят много дълбоки чувства за вина и по някакъв вид срам. В тяхното детство те вероятно са преживели събития, в които са се почувствали много засрамени, почувствали са се не на място. Някой им е казал нещо, засрамил ги е, накарал ги да почувстват много дълбоко чувство на вина. Такива хора изтласкват тези емоции толкова дълбоко, че в тяхната късна зрялост те са готови по всички възможни начини да се самонараняват. Те го правят както съзнателно, така и подсъзнателно. Такива хора често са готови да влязат във връзка с нарциси, с контролиращи хора, с хора, които да ги изтискат до последната капка. Такива хора живеят с подсъзнателно чувство на вина и всяко нещо, което правят в живота си, е срещу тях. Те живеят с мисълта, че трябва да бъдат наказвани, тъй като вината ги управлява и тази вина през целия им живот е срещу тях. Интересното тук е, че за мазохиста, контролиращия и зависимия, любовта ще е като наркотик. Те ще се влюбят много бързо, но и много бързо ще угаснат. Истината за тези три типа е, че дълбоко в тях седи всъщност не любов към тях самите. Затова и за такива хора много практики, свързани с утвърждаване на любовта към нас самите, биха били много полезни и биха помогнали за това да се отблокират тези блокажи. Искате ли да прекъснете този порочен кръг? Искате ли да започнете да срещате правилните хора в живота ви? Да прекъснете тези нездравословни връзки или поне на време да разбирате, че са нездравословни и да ги прекратявате? Искате ли да си спестите време, усилия, нерви и сълзи? Ако да, сега ще ви дам един много лесен трик. Тук нумерологията идва на помощ. И не само нумерологията, и психологията. Истината е, че любовната съвместимост в комбинация с много психотерапевтични практики може да даде много добра насока за това в каква фаза сме в отношенията с нашия партньор. Много често ние изпадаме в състояния, в които не можем да си обясним защо нещо ни се случва. Защо с нашия партньор се караме толкова често, защо имаме проблеми в конкретна сфера, било то финансова или сфера свързана с нашите родители. Някой не харесва някого. За всичките тези поведенчески модели седят причини. Причини вкоренени в нашето минало или в миналото на нашия партньор. Знаете ли, че любовната съвместимост е метод, който може да ви покаже много бързо в каква насока могат да се развият вашите отношения. Любовната съвместимост е метод, който ни дава да разберем бъдещето на една връзка, силните страни на тази връзка, слабите страни. Любовната съвместимост може да ни покаже каква е мисията на двойката, каква е тяхната задача. Защо тези хора са се срещнали в този живот и с каква идея са се срещнали? Дали те са се познавали в минал живот? Дали са били съдбовни или кърмични партньори? И ако да, какво се изразява тяхната съдбовност или тяхната кърмичност? Ще останат ли такива хора заедно? Имат ли въобще бъдеще? И ако да, в каква посока трябва да се движат? С какво темпо? С каква скорост? Какъв потенциал има тази връзка? Любовната съвместимост може да ни даде много добра насока и за това до каква степен с нашия партньор можем да правим бизнес. Къде са нашите приятелски отношения? Можем ли, освен партньори, да бъдем и приятели? И най-важното, любовната съвместимост може да ни даде причините за нашите конфликти, причините за нашите трудности, да ни ги покаже буквално през какво ще преминем, през какви препятствия ще преминем, защо ще преминем през тях, какви уроци ще научим и най-вече как да преодолеем тези уроци по-бързо, как да се справим по-бързо с блокажите. Любовната съвместимост на нумерологията се базира на идеята, че числата ви на раждане, годината и месеца могат да разкрият скрити аспекти в отношенията между вас и вашия партньор. Нумерологията всъщност е модерният инструмент за спестяване на време и усилия, когато сме във връзка. Сега ще ви дам един много лесен трик,
който ще ви покаже и ще ви даде началото на това да разберете какво представлява всъщност анализа на отношенията. Заедно с вас ще пресметнем вашия съдбовен път. След това ще го съберем с съдбовния път на вашия партньор и ще разберем числото на общия ви съдбовен път. Как да изчислим съдбовното си число? Тук е много елементарно. Съберете деня на раждане с месеца на раждане плюс годината на раждане. Полученото число трябва да го сведем до едноцифрено число. Ако сме получили, например, 12, 13, 25, 33, просто съберете двете цифри. Ако, например, сме получили 33, съберете 3 плюс 3. Вашето съдбовно число е 6. Ако сте получили, например, 21, съберете 2 плюс 1. Вашето съдбовно число ще бъде 3. А сега ще ви покажа как да изчислите общия ви съдбовен път. Когато сте свели до едноцифрено число, вашето съдбовно число и съдбовното число на вашия партньор, съберете двете числа. Това ще ви даде съдбовното число на общия път. Ако това число отново е по-голямо от 9, направете същото. Съберете и сведете до едноцифрено число. Сега ще ви разшифровам какво означават всички тези числа от 1 до 9 и за какви трудности и препятствия говорят те във връзките. Сега ще ви дам пример с моята дата на раждане, за да не се объркате. Аз съм родена на 23 юни 2000 година, съответно събирам 2 плюс 3 плюс 6 за месец юни плюс 2. 2 плюс 3 равно на 5, 5 плюс 6 е 11, 11 плюс 2 е 13. 13 е по-голямо число от 9, съответно събирам 1 плюс 3 е равно на 4. Числото на моят съдбовен път е 4. За да изчисля числото на общия ми съдбовен път с моят партньор, трябва да изчисля и неговото съдбовно число, след това трябва да ги събера с моята четворка и полученото число е числото на общия ни съдбовен път. Важно е да знаете, че сега ще ви споделя кратка информация, свързана с интерпретацията на общия съдбовен път с вашия потенциален партньор. За какво говори единичката? Ако вие сте събрали вашия съдбовен път с съдбовния път на вашия партньор и сте получили едно, това означава, че двамата с вашия партньор сте много амбициозни. Поставяте си високи цели. Искате да постигнете материална стабилност, може дори да създадете общ бизнес един ден. Това, за което обаче трябва да внимавате, е конкуренция и егоизъм. Един от вас двамата би могъл в бъдеще да се страни повече към пари и това да попречи на вашите отношения. Какво означава съдбовно число 2 в общия път на вашите взаимоотношения? Двойката говори за голяма духовна извисеност. Вие сте много чувствителни, вие сте загрижени. Във вашата връзка има дълбока емоционалност и осъзнатост. Това, за което обаче трябва да внимавате, са прекалена драматичност или зависимост един от друг. За какво говори съдбовно число номер 3? Тройката говори за това, че и двамата сте много творчески натури. Когато сте заедно, вие си прекарвате много добре. Вие може да се забавлявате, може да правите много луди неща заедно, може да бъдете много импулсивни. Заедно допринасяте за това да се чувствате по-енергични и да бъдете на по-висока вибрация. Това обаче, за което трябва да внимавате, е понякога липсата на ангажираност или прекалено голямата монотонност. За какво говори съдбовно число на общия път четворка? Четворките са много практични. Те са ориентирани към твоята посока и към една единствена цел. Може да постигнете големи неща заедно. Един от вас двамата ще има доста по-голяма енергия от другия. Ще бъде по-доминантен. Това, за което трябва да внимавате, е именно контрол или свръхревност. За какво говори съдбовно число номер 5? Вие сте прагматични, вие сте авантюристични, импулсивни, креативни, давате си нужната свобода. Това обаче, за което трябва да внимавате, е липса на доверие или превръщане в един момент на прекалено монотонна връзка. Могат да липсват планове, амбиции. Може да има прекалено голяма рутина и в един момент да бъдете прекалено свикнали един с друг. Какво означава съвместен път номер 6? Тук говорим за една изпълнена с любов връзка. Хармония, разбирателство, което сякаш идва и е просто го имате, просто го получавате, сякаш на готово. Отношенията са много хармонични, вие сте много грижовни. Това обаче, за което трябва да внимавате, е свръхобсебеност един от друг, когато единия е зависим от другия и не може да устоява своите лични граници. Какво означава съдбовно число на общия път номер 7? Вие и двамата сте интелектуални. Обичате да четете книги, занимавате се с високоинтелектуални неща, образовани сте, имате високи цели. Това обаче, за което трябва да внимавате, е това да се самоизолирате или да обичате да прекарвате прекалено много време, само когато сте сами. За какво говори съдбовен път номер 8? Тук говорим за много високи цели. Хората си поставят големи цели. Осмицата е числото на мащаб. Тук говорим за връзка, в която може да се постигне много голям материален успех. Общ бизнес, семейни дела. Това обаче, за което трябва да внимавате, е прекалено голямата властност или хиперзависимост от парите. Прекалена вкопченост в материалното и неглижиране на духовното и съответно отношенията с вашия партньор. За какво говори съдбовен път номер 9? Деветката говори за хора, които са много духовно извисени. Те са наясно със своите емоции, чувства, водят свободни разговори, дълбоки разговори. Такива хора обичат да прекарват време само когато са двамата. Това обаче, за което трябва да внимавате, е прекалена драматичност, жертвоготовност.
когато правите всичко в името на вашия партньор. Това не винаги е здравословно. Ако искате да разберете още повече за вашите отношения, ако искате да се гмурнете в дълбочина, ако искате да разберете какъв е потенциала, какво е бъдещето с вашия партньор, не се колебайте, а ни пишете. Питайте ни и ние ще ви отговорим на всички въпроси. Благодаря, че бяхте с нас. До скоро! Така, добре. Готова съм. Като си готова. Добре. За това, което ще ти покаже, имаш ли изобщо връзка с... Имаш ли изобщо връзка? Имаш ли изобщо връзка, да? Имам ли връзка с теб сега? Или отдавна разпадна светя? Мама, да се разпадна. Трябва да направя такова. Ама не, аз го знам, не ми не пиши. Просто съм това. Ох, аз го снимам. Мазохист. Човек, съжалявам. Какво ми става? Що толкова забивам? Контролиращия... Не, ох. За... Просто заеквам. Така. Зависим. Контролиращ. Естествено, ще забия. Чакай. Съжалявам. Почваш. Само да си оправя косата. Така. Добре съм ли, никъде нищо не ми пърчи. Контрол... Слушам ли? Отбягващ. Аз не се... Поредицата смях. Това са 5 типа. Да, пак да. Съжалявам. Много яко, добре. Почвам, стой. Аз ще паузирам.